Страдате ли от ниска или никаква потентност, бърза еякулация, намалено либидо, загуба на чувствителност, партньорът ви вече не ви иска в леглото или размерът на пениса ви е твърде малък? Опитахте ли няколко лечения и всичко, което правите, няма ефект? Имам какво да ви кажа, днес е денят, в който ще промените тази ситуация. Здравейте, казвам се Даниел, страдал съм от същите симптоми, знам от какво страдате, останете с мен и мога да ви помогна да подобрите здравето си. Отидох при уролог и той ми предписа Булран, защото това е единствената добавка, която ми помогна да се отърва от тези симптоми. Реших да направя това видео, за да помогна и на вас. Останете с мен до края на видеото, ще ви разкажа всичко за SLIMYSOL и имам две много важни предупреждения, за да не излагате здравето си на риск и да не губите парите си. Първото нещо, което трябва да знаете за Булран, е, че те се продават само на официалния сайт. За да ви помогна, оставих връзката към официалния сайт в описанието на това видео, така че да не губите парите си, купувайки на фалшиви сайтове и да не навредите на здравето си. И така, може би се чудите какво представлява Булран и дали наистина действа, а отговорът е да. Булран съдържа най-ефективните вещества, които разширяват подкожните влакна на пениса и повишават нивото на тестостерон в него. Благодарение на това той действа бързо и ефективно, първите 2 см допълнително са видими дори след 5 дни. А първият полов акт след приема на капсулите доставя на жените много по-голямо удоволствие. Редовната употреба на капсулите Булран значително подобрява качеството на сексуалния контакт, удължава продължителността на половия акт, потентността и ерекцията, предотвратява възпалението на простатата и импотентността. Тъй като е един от най-продаваните Булран е използван от хиляди хора по целия свят и никой не се е оплакал от странични ефекти. Ако страдате от малък размер на пениса, преждевременна еякулация, отслабено либидо в брака, невъзможност за възбуждане, бавна ерекция, тревожност преди интимна близост, очакване за провал в леглото. Решението е просто приемайте по 2 капсули всяка сутрин на гладно, с поне 1 чаша вода, и скоро ще имате по-силна и по-дълготрайна ерекция, либидото ви ще бъде експлозивно. Ще възвърнете самочувствието си и ще подобрите сексуалните си отношения. Вашият подебел и по-енергичен пенис ще накара партньорката ви да мине през покрива. Тя ще бъде много по-стегната с вашия подебел и по-голям пенис. Тя ще бъде в екстаз и ще дава всичко от себе си, а вие ще бъдете по-възбудени от всякога, ако тренирате. Тренировките ви ще бъдат по-тежки и ще имате силата да ги правите, а тялото ви ще изглежда по-мускулесто и привлекателно. Не чакайте да започнете лечението, защото колкото повече време отнеме, толкова по-силни ще са симптомите и толкова по-голям е рискът да не се излекувате. Но бъдете много внимателни, само оригиналният Булран може да осигури всички тези предимства. Голямото търсене на този продукт е накарало да се появят много фалшификати, но оригиналният Булран се продава само на официалния му уебсайт. Фалшивите продукти не само не работят и ви карат да губите пари, но също така, те могат да изложат здравето ви на риск. Така че, за да ви помогна, поставих връзката към официалния уебсайт в описанието на това видео. По този начин можете да сте сигурни, че ще получите оригиналния продукт. Като кликнете върху връзката в описанието, ще бъдете пренасочени към официалния уебсайт и можете да направите поръчката си. Бъдете наясно, тъй като номерът може да се появи като неизвестен. Ако не отговорите на обаждането, поръчката ви няма да бъде обработена. Затова, моля, вземете това предвид и когато телефонът звънне, отговорете на него. Поръчката ви ще бъде доставена до дома ви в рамките на няколко дни и ще трябва да платите за продукта едва когато го получите у дома. Ако все още не сте сигурни дали да го купите или не, Булран предлага 3.0 дневна гаранция за връщане на парите. Ако по някаква причина продуктът не ви харесва, можете да се свържете с отдела за поддръжка, за да ви бъде възстановена цялата сума. Но побързайте, хиляди хора по света откриват невероятните ефекти на Булран и поръчват до 3 единици наведнъж, за да се поддържа качеството на продукта. Годишно се произвеждат само 3000 единици Булран, това означава, че може да свършат вашите, затова побързайте и купете, преди да свършат. Не забравяйте, че този продукт се продава само на официалния уебсайт, а връзката към официалния уебсайт е в описанието на това видео. Надявам се, че това видео ви е помогнало. Да сте с Бога, до скоро!